Е абсолютно импровизирана. Най-близо до микрофона е господин Лазар Илов или Илия Лазаров, не знам, зависи от коя медия да го взимам, защото в едната е Лазар Илов, в другата Илия Лазаров. Така че, господин, заповядайте. Който и да сте. Добър ден, здравейте, благодаря ви, че се позовахте на програмата ни. Първо да направя един анонс какво се случи. След това ще разговаряме по същество. С нощи около 11:30 бях събуден по телефона, че някакъв вестник, имитация на моя вестник, който издава вестник Обзор, се разпространява по ЖК Бискица, по домовете и нещо много интересно, където се разпространява вестника, уличното осветление е изгасено. Така или иначе достигнахме до разпространителите, те бяха обвинени три момчета, които са наети по един или друг начин да разпространяват вестника, който се оказва имитация на моя вестник. Той се казва От Зор, вместо От Зор. Първо да ви кажа от моя гледна точка, какви бяха впечатленията ми. Като журналистика, това нещо не се нуждае от никакъв коментар, защото това не е журналистика. Това е просто една изхабена хартия и то в много неприятна посока. Изхабената хартия обаче, позволете ми да отбележа, че има това неприятно качество в един момент да се превръща в документ. И ако този документ има некоректно или понякога опасно съдържание, документът става опасен. Само в този смисъл да ви кажа, че в него се говори, че ислямска държава ИДИЛ подкрепя заобикалящите на колеги тук да вземат властта, което би могло много лесно да се превърне в Борис Баруков. Независимо от мащаба на изхвърлената хартия. Няма значение. Който я открие, може да я превърне веднага в такъв документ, за който може да ви наскъпне косата. Да не говорим за това, че това не е журналистически език, не е журналистически подход. Това е просто една хартия, на която някой се опитал да излее стремежа си, вътрешния си напор, да бъде интригант, да злобее, да оклеветява, да нарича, да наднича на хората в леглото. Въобще всички качества на най-долнопробния, гадния, долния жълт печат. Какъвто претендирам, че вестник Обзор не е. От моя гледна точка тревожи и факта, че от мое име, леко разместени някои буквички, от мое име тия хора по мен са оклеветени. Това е проблем или на по-късен етап, естествено ще бъде обект на разглеждане по-подробно от съответните органи. Но за сега искам да ви кажа, като последно, след това да давам думата на колегите, мен ме тревожи изключително перспективата предизборната борба да се превърне в един вентилатор за неприятни субстанции, да не ги наричам точно какво е, който самоцелно и безотговорно да обижда хората, да клевети, да оплатява, да отблъсква електората от легитимните му кандидати за присъствие в властта. Ето защо да не ми се иска да обърнем, да акцентираме внимание именно върху това. Методиката на предизборната борба е сбъркана тотално, обърната е с главата надолу. Ние трябва да се мразим. Някой иска всички да се мразим помежду си. Аз точно това се опитвам да преодолея, да превъзмогна, да отрека. Авторите на тая хартия са решили, че точно в тая посока трябва да действат. Има и още нещо. В сега действащата управленска власт има хора, които искат общината да не е богата. Определени личности са богати, не общината. Но това е тема, по която ще разсъждават на кандидатите за кметове, кандидати за съветници, които са навърте в темата. Аз се извинявам, че започвам, че стартирам, но много ми се иска в хода на остатъчната борба, колкото настава там 2 дена, да влязат рационални предложения, рационални разговори, дебати, да се премахне връзка, да не се продължава тая линия, макар че не си прави иллюзии, че могат да я тушират. Тя се е затъркаляла вече и не е по-точно. Ще стане, ако ми позволите, сега да започна с доктор Лорита Никола, която наистина
Не знам дали ще намери думи да изрази какво е почувствала се. Тя беше до 4 часа с нас пред полицията. Да. Аз няма да говоря много, защото това, което прочетах през тази нощ, ме накърни изключително много. Ще кажа само, че не може да, след така написан пасквил, според мен няма достойни мъже, които да са застанали там. Тези хора, които са сътворили този пасквил, не са мъже за мен. Не може по този начин да уронваш достоинството на една жена в една такава измислена мъжсотия. За мен това е мъжсотия и не желая да го докосвам. Извличайки думите от това, което каза Лазар, че стремежа е да се мразим, а не да правиме позитивни неща, не само в кампанията и в живота. Непрекъснато се настройват хората едни срещу други, за да могат да се мразят, да се настройват в омраза. Според мен това не е само проблем на самата кампания, това е проблем на целия наш живот. Но Лазаре, аз не ги мразя. Както казва в Библията, прости им, Господи, аз им прощавам, Господ ще ги съди. Те не знаят какво правят. Но знаят за какво го правят. Знаят за какво го правят. Думата ми беше дадена, за да кажа няколко истини, които може би вие, журналистите днес, за което ви благодаря, че сте тук. През годините назад може би сте пропуснали, може би сте забравили, или пък нещата така се търкаляха в последните години, оплювайки мен, хора, които са от моето семейство, моите приятели, моите колеги, които са в Общинския съвет. Искам само да кажа, че през 2003 година, жив свидетел на това, което говоря в момента, и ако греша или лъжа, господин Ильов е тук, той също беше участник в тези събития, бях поканена от господин Софиянски да учредя, да помогна за създаването на структурата на Съюза на свободните демократи в Дупница. Събрахме се съмишленици, хора, които аз повярвах, че са наистина открити към това, което ще правим, но това беше за един много кратък период от време, повярвайте ми. Непрекъснато напоследък ние започваме и ще продължаваме да го твърдим, че това е групата на съучениците от Дупница, които всички в Купум дойдоха и заедно с мен и още стотина души в Дупница учредихме Съюза на свободните демократи. Една година по-късно или две, аз се питах защо това се е случило и дадах своя отговор на зададения от мен въпрос към самата мен. Същите тези група на съучениците, които участваха заедно с мен по времето, докато господин Софиянски беше все още кмет на Столична община, бяха с мен, включително и с него. 2 години по-късно, когато вече кмет на София беше господин Бойко Борисов, те дойдоха, част от тях, не всички, дойдоха при мен и казаха: доктор Николова, ние сме решили да напуснем Съюза на свободните демократи и да направим и да участваме в създаването на нов проект. Новият проект беше структурата на ГЕРБ, която те създадаха в Дупница. Аз нямам нищо против ГЕРБ. Познавам доста хора от ГЕРБ, имам уважението към тях, защото те са достойни хора наистина. Но това, което се случва тук, от тази група на съучениците, които обсебиха ГЕРБ в Дупница, се опитват в момента всичко това, което правеха през последните години и което ние го виждахме в Общинския съвет, се опитваха да го прехвърлят върху другите, т.е. виновните да са другите. Непрекъснато ни вписваха в някакви модели, непрекъснато ние бяхме виновни за грабежа на Дупница, въпреки че голяма част от хората, които са тук, знаят, че през всичките периоди, на който и да било кмет назад в годините, нещо в този наш град се създаваше, съграждаше. Всеки, застанал на този пост, се опитваше да направи нещо. Мисля, че няма човек, който да е застанал на поста управник на който и да е град,
и да не се опитва да направи нещо за своите хора. Тук обаче нещата, да, прави се от всеки кметски екип. Всеки кметски екип трябва да направи и плочките, и тротуарите, и улиците, и осветлението. Това е задължение на кметските екипи. Но това е нещото, което е вменено в дейността на всеки кметски екип. Нещото, което надгражда нагоре, да доведеш инвестиция, да създаваш повече работни места, да откриваш пространства за работа на млади хора, да си отворен към всички прослойки на обществото, а не само към определена група на приятели, близки, и само за тях да бъде отворен кръга, до който може да се влезе. Не искам да си мисля, че след тази грозна публикация и тези грозни публикации, аз лично ви казвам, че мене като жена ме обзема страх. След като дадена група, наричащи себе си политици, могат да слязат на такова ниво към една жена, аз лично ви казвам, че изпитвам вече и физически страх. Дано това да не се случи, но ви го казвам, като жена аз се притеснявам за себе си. Колегите ми казват, няма да се стигне до там. Дано. Дано да не се стигне до там. Аз спирам до тук, защото наистина всичко това, което се случи през нощта и това, което видях и това, което усетих върху себе си, беше... Наистина не го пожелавам на нито една жена тук в тази зала, защото, пак казвам, хора, които са способни да напишат такова нещо срещу жена, това не са мъже. Благодаря. Могат ли? Тогава ще кажа само две думи преди да дам доктор да се налага да пишете микрофон. Ще бъда максимално кратък, защото всички ще говорим за едно и също събитие, заради което ние изкарахме до 4 часа в РПУ Дупница. Аз няма да говоря за самото събитие, защото момчетата ще разкажат какво се е случило. Аз ще говоря като човек, който се занимава с политика и изводите, които ще си направя. Ще взема от там, където Лазар свърши, че някой не желава община Дупница да бъде богата. Но в същото време желая това за себе си. Лазар го каза не случайно, защото това, което сме издали ние, трябваше да носи именно това заглавие. Крайно време е тези, които се занимаваме с политика в Дупница, да стоим с лицата си и с имената си за това, което казваме или това, което издаваме, както го е направил господин Ильов с вестник Обзор. А не както го правят с учениците от ЗОР. Това съм аз. Някой ми задава въпроси, а тук отговаря вместо мен. Това е жалко. Защото младежите, които задържахме с нощи и изчакахме да ги предадем, казаха, че работят за някой си Стойчо Чушкара. Аз не знам кой е Стойчо Чушкара в Дупница. Както каза председателя на Общинския съвет пред камерите, слагайки ръката на сърцето, не знам кой зарежда детските градини. Разбирам какво се случва, как може целият град да знае кой зарежда детските градини, а председателя на Общинския съвет не знае кой зарежда детските градини. Аз също слагам ръката, но не на сърцето, ще сложа от другата страна. Не знам кой е Стойчо Чушкара. Но те казаха, че работят за него от няколко години с нощ. Въпреки че това в полицията си промениха показанията. Дали е имало адвокат в полицията, дали по телефона адвоката се е свързал с тях, не знам. Но се случва нещо, което е много жалко. Докато журналистите издават вестник Обзор, чушкари издават вестник Обзор и се опитват от наше име да разговарят. Не им се получава. Ще спра, ще се радвам да се зададат въпроси, за да продължим и да се получили хубави дебати, защото това, което се случи с нощи, не трябва да допускаме да се повтаря. Благодаря ви. Кратък съм, защото виждам, че има много желаящи да вземат думата. Аз искам да кажа, че съм изключително огорчен, разочарован, умерзен от дъното на кампанията, която стигна в община Дупница. Дъно, до което я докара именно
бившия кметски екип или така наречения кръг на съучениците. Всички ги знаете кои са, да не ги изброявам поименно. Това, което излезе снощи като материал, надмина всичките ми очаквания за нарушаване на човешката етика и морал в обществото. Ще прочита само едно изречение по отношение на това, че Ислямската държава застава зад моята кандидатура. Ние анализирахме предизборната ситуация в община Дупница и стигнахме до пълното единодушие, че следва да подкрепим кандидатурата на Иван Ибришимов, защото тъкмо господин Ибришимов, защото на първо място фамилията звучи достатъчно надежно и издава принадлежност към вероизповеданието. Искам да попитам господин Стойчо Милев и неговия син Крум Милев, с които много добре се познаваме и много добре познават моята фамилия, как се чувстват като четат този пасквил? Иван Ибришимов като фамилия принадлежи към друго вероизповедание, към вероизповеданието на Ислямската държава. Как се чувства господин Ивайло Константинов, който финансира този пасквил? И го каза най-отговорно, защото той го каза вчера и в предаването в Рила ТВ, в предизборно студио. Той говореше за този вестник Обзор и 2 часа по-късно той се появи в пощенските кутии на целия град. Как се чувства Лидия Павлова, главният редактор на вестник Вяра, която се скри зад тази брошура, за да не бъде осъден нейния вестник? Защото и там публикациите в последните 2 седмици удариха дъното. Казват, че аз искам да покажа, че приключвам всякакви взаимоотношения. За мен този отбор съученици, за мен вече не са опоненти в тази предизборна кампания. Хора, които съм уважавал като господа Милеви, за мен вече не са мои съграждани. Искам да кажа по повод публикация, че станали кмет за месец-два ще докарам общината до положение, в което няма да има пари да си плаща тока и тогава всички ще спят спокойно. Мога да кажа, че ако стана кмет, за месец-два ще ревизирам договорите на детските градини с фирмата, която ги зарежда в момента. Всички знаете на кой е тази фирма. Тя е същата, която ги зарежда от 8 години. Това мога да го гарантирам. И която много хора не знаят коя е. Разочарован съм и като кандидат за кмет, разочарован съм и като народен представител. Предполагам, че всички вие сте разочаровани, защото голяма част от тук присъщите сте гласували за мен. Това е кощунство спрямо една институция, каквато е Народното събрание. Аз съм представител на това Народно събрание. Съжалявам, но има някаква норма, има някаква етика, някакъв морал човешки. Особено между съграждани, които живеем тук на една малка територия, между които трябва да има все пак, независимо от политическите страсти, независимо от кампанията, която се води. Какво значи власт на всяка цена? Ами да си я вземат тази власт с тези брошури. Аз не желая да съм кмет на общество, манипулирано с този тип медии. Ако мога да кажа въобще, че това е медия. Много се извинявам за къснението. Благодаря ви. Аз ще бъда кратък, тъй като сме достатъчно много на тази маса и всеки ще иска да каже по нещо. Искам само да кажа, че този така наречен вестник, за мен това е псевдовестник, е поредното безсилие на съучениците от ГЕРБ в Дупница. Този инструмент, с който, това е поредният инструмент, с който те искат да ударят по кандидатите за кмет и общински съветници. Удрят точно по тези, от които се чувстват застрашени. Категорично не приемам и аз, подкрепям доктор Ибришимов, да участвам в дебати с
кръга са ученици за бъдещето на Дупница. Те не са опоненти. Както водят предизборната кампания, очевидно това им е разбирането за предизборна кампания, така и управляват 4 години. Опитвахме се да предупредим гражданите на община Дупница за тази опасност, че управлението в Дупница през последните 4 години е капсулирано, че не е прозрачно, че е манипулирано, че лъжат от първия ден, в който са на власт. Някои ни разбраха, други не. Но сега в кампанията се вижда какви са им похватите. Благодаря. Благодаря. Това, което се случва, за нас и за мен особено не е нито изненада, нито нещо ново. Не е нещо по-различно от фалшивите профили, от които ни заливат, от заплахите, които ме заплашват, от непознатите телефони, с които ми дишат в ухото тежко. Вижте, мен не ме е страх. Вече го доказахме. Тук думата е за друго. Много ми се иска да се обърна към общинските съветници и досегашните, най-вече новите от партия ГЕРБ. Това ли ще бъде отново тона? Тона на омразата, на противопоставянето, на безгрешието? Отново ли авторитетите в ГЕРБ ще се огъват пред псевдоавторитети, защото хора като архитект Пилев, като Йорданов, да не ги изреждам поименно, дори новите, като моя приятел доктор Николчин, като Инкьова, така ли ще бъде и в нови общински съвет? Омраза, шаржове, обиди, фалшиви публикации, платени. Ако това ще бъде нови общински съвет, може би опитът е да ни стреснат, да ни откажат, да ни демотивират. Няма да успеят. Аз съм обект на подобни подигравки вече 4 години. Тук наистина е въпроса хората да разберат, че това, което се случи, е недопустимо. Че има една граница, която не бива да се преминава. Когато зад тази граница вече няма връщане назад. Но най-вече ще се обърна към кмета Чимев, досегашния кмет Чимев. Наистина ли считате, че това е начинът да спечелите изборите? Доколкото го познавам и се обръщам към него и ви познавам, не съм сигурен, че това са вашите похвати. Не е ли време да вземете някакви мерки? Да се разкачат с учениците. Именно, да се разкачат с учениците. Не, аз не се крия. Не се крия изобщо. Питам какви мерки да вземе, да се разкачат с учениците. Аз ги наричам управляващата група. Дали е на учениците, дали е на заинтересованите. То е ясно. Толкова много съм говорил и писал, че сега се повтарям тук за пуделите, за еди кои си, е безсмислено. Но наистина това го да се случва е отчаяващо. Наистина отчаяващо. Аз само искам да добавя, че това се случва точно на празника на Дупница. Това е подигравка и спрямо светеца, който ни закрира. Вчера бях разочарован още сутринта, като започна празника. Начина, по който си раздаваха агитационните материали на площада. Агресивно, безцеремонно, използвайки дори непълнолетни деца. Първото нещо, което направих вчера, беше да се разпоредя в моя щаб никакви агитационни материали на празника на града да не се раздават по улицата. Отменихме и всички предизборни срещи. Защото, пак казах, аз имам някаква етика, някакъв морал. След което, раздавайки тези материали по площада, те забравиха, че
герба, който беше окачен на пилоните пред общината, е сложен на обрат. Какво е това отношение? Такъв ни И накрая ни сервираха, приключи деня в 11 часа с обливане на града с тази брошура. Това какво издава? Естествено, че на първо място страх от загуба на властта, но издава и липса на всякакво възпитание и култура в тези хора, което е най-страшно. Защото те са претенденти да ни управляват още един мандат. Може ли само още една дума? Извинявам се. Ако не може да си съберем мислите и умората може би си личи, това е защото до 3:30 бяхме в полицията. Не знам дали разказахте случая. Да, Лазар разказва за полицията. Това, което обаче искам да разберат най-вече хората, защото много хора тук го знаят. Това, което ми направи най-силно впечатление. Установени са разносвачите на брошурата. Установен е техният работодател, Стойчо Милев. И там се намираме 3-4 действащи общински съветници и един действащ депутат. И думата ми е за действията на полицията. Значи, объркване, безизходица, неясноти, звънене, шушукане по телефони. Стоиме 2 часа. За да получим отговор, не е изяснено кой е дал вестниците. Дал и един човек на пътя, неизвестен. И това сме ние. Пред нас едни, в полицията някакви... Оставете общински съветници и депутати, така нататък. Ние сме хора. Думата ми е какво ли се случва с обикновените хора. Сега не са виновни и полицаите, тези, които бяха с нощи. Видях в очите им страха. Това е най-лошо, че страха се завръща в дупница. Видях в очите им страх на полицаите, които трябва да решат въпроса. Щом те не могат ли, не зная, не са ли организирани, изобщо не ми е ясна тази тема. При положение, че си признаха разносвачите, къде работят, при кого работят и така нататък, и не можа да се установи извършител, какво да очакваме? Казвам ви, наистина съм притеснен. На хората на тази маса не е проблем да си съберем багажчето и да емигрираме. Всеки от нас има достатъчно възможност. Ние сме на тази маса не за да печелим. И пак с това ще завърши. Не са виновни обикновените полицаи. Ни най-малко не са виновни, но не знам на къде отиваме. Повярвайте ми, не знам на къде отиваме. Това, което видях с нощи. Да. Чакай да мога. Това е отзор. Това съм аз. Това, което показвам, е нулата, която кмета показа в Яхиново след 2 години от управление. Какво е направил като инвестиции в съответното населено место. Това е нулата. Това са 2 вериги, които влязаха последните години. Да изгоним хипермаркетите от Дупница. Лицемерие. Аз съм човека, който е проводник да влезе една от големите вериги в Дупница. Аз съм човека, който е гласувал да се продаде с колегите земята на Кауфланд, общинска. Лицемерието е в основата на кампанията на нашите доскорошни управници. Аз иска да ги нарека приятели, но вече не мога да използвам тази дума за съучениците. Лицемерието и нахалството надминаха своите граници. Казахме, че няма да правим кампания, но истината е, че ако не си свършим работата до 25-ти, тия хора ще продължат не да управляват, а да притесняват града. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси, тук сме с младежи, които са част от нашите листа, които много активно се включиха, за да можем да задържим тези
нея. И този господин Стойчо Чушкарев, който никой не е чувал в града за него. Ема кой е наистина този Стойчо Милев Чушкарев? Ние не знам това. Който е Илио Явно за да, господин Ибришимов, явно за да герба на Дупница да бъде сложен обратно, не е случайно. Явно тези хора, не знам дали е на война, защото аз съм бил съм в спортна рота, там не сме учили за война, за спортменство и спортна злоба. И аз имам вече тази спортна злоба срещу тези хора. С всяко едно издание те ме мотивират, за което им благодаря. Това е езика на омразата. Това постигнаха. Искат да допостигнат. Извинявай. Вие мисля, че искате нещо да... Да, аз преди не довърших, когато казах, че напуснаха структурата на Съюза на свободните демократи, когато вече в София не беше кмет Стефан Софиянски, а отидаха веднага да се създадат другата структура, когато кмета се смени, защото не е тайна, че определени интереси на определени хора от тази група са свързани с столичния транспорт. един заместник кмет беше освободен точно по това. Един заместник кмет, да, можеш да го обясниш, Лазаре. Един Това е публикация от заместник кмет, доколкото се спомня, списание. Велизар Стоилов или нещо подобно. Велизар Стоилов. Да, беше освободен точно заради нерегламентирани разговори с един представител на Дупнишката власт в момента, който се занимава с транспорт. Аз бих помолил от съветници и други, ако имат да кажат нещо, след това да дадем думата на журналистите за въпроси. Тогава, моля ви, ако имате въпроси за изясняване към когото и да било, заповядайте. Трябва ли да правим обучение какво е брошура и какво е оклеветяващ материал? Господин Казаков. Обучение трябва ли да провеждаме какво е брошура и кое е оклеветяващ материал? Това какво е според вас? Пише ли вестник? Някъде, защото господин Козаринов казва... Тук се задават въпроси и ние ви казахме категорично. Да, ние не отговаряме. Да, автор. Автор, да. Пише ли вестник? Има на втора страница. В неговото има. Автор би трябвало да съм аз. Да. Аз се казвам Лазар Илюв, защото че съм Илю Лазаров. Има ли случай до сега за раздаване на брошурки да задържат хора в полицията? Ето го е. На пета страница. Пише вестник от ЗОР. Вестник от ЗОР на пета страница. На пета страница. Издание Какво му е на добре? Настоявам да коригирате материала, който сте направили под голямата реклама на господин Чимев. Заглавията, които отправяме ние да бъдат коректно отразени. Благодаря ви, че единствено вие се отзовахте от всички колеги през нощта да дойдете в 1:30, което ви прави чест. Но съм убеден, че не е това, което видяхте през нощта, е това, което всъщност прочетах сутринта във вашата медия. Ние не сме иззели функцията на полицията, ние си потърсиме правата, ние ги задържахме да го дойде полицията. Полицията прецени, че тези хора трябва да бъдат заключени. Но след час и половина, те вече бяха сменили вътре показанията. Ние всички си пуснахме жалбите и ни казаха, че виждате ли, ние ще ги пуснем. Когато вие ще отидете. И наистина, ходихме да закусиме вече към 4:30 ноември, връщайки се да си вземем колите, Голфа, който разпространяваше бюлетините, вече го нямаше. Явно някой им дава увереност на тези младежи. Разнасяйте и не се плашете. Да, и полицията сте. Само да ви кажа, извинявайте, че пък се намесвам, само да ви кажа абсурда, зад който се криеха тия три момчета. За мен те не са Бог знае какво явление. Те твърдят, че вестници са получени от някакъв, който случайно ги срещнал на пътя и им предложил някакви пари, за да го пръснат по домовете. Искам да ви кажа, че аз с това се занимавам, журналист съм. В полицията бяха описани 1750 броя такива неща, които са от двустранно хромова хартия и са много тежки. Те са тежки като желязо. Аз не мога да си представя как един случайно срещнат по пътя човек, че го грабне всичко това като мотокар
и ще им го връчи в ръцете на тия момчета, просто се каже в колата. Това е практически неизпълнимо така, както го обяснявам. Само това искам да кажа, че те са инструктирани да казват, не знам кое е. Аз имам друга информация. Вестник ми е бил даден от марсианец, дошъл с летяща чиния. Това изглежда доста правоподобно. Марсианец дошъл с летяща чиния и е даден да го разпространят в... Да не се разводняваме, ако няма въпроси. Благодаря на всички. Все пак вярвам, че полицията, разследващите органи и правораздателните органи ще си свършат работа. Не, само аз да допълнявам. Вижте, да стане ясно. Написах ясно до полицията. В този вестник ли е, брошура ли е, какво е, съм набеден, повтарям набеден, в извършване на престъпление. Аз лично. Това е набедяване, което е престъпление от общ характер. Сезирах полицията за извършителите, те не са били задържани от нас. Напротив, нито сме ги държали, нито сме ги докосвали. Аз лично уведомих полицията. И тя се отзова на място. Уведомихме полицията. Полицията им установи самоличността. Написах в моето заявление, че желая да бъде установена самоличността на лицето, което им е дало това нещо, за да могат да и наистина полицията и прокуратурата респективно да образува дело от общ характер. Това е престъпление по смисъла на закона. Ако прокуратурата не може да свърши работа за 4 действащи съветници и 1 депутат, пак повтарям, какво ли остава за обикновения граждан при установените извършители. Така че да няма спекулации, марсианци и така нататък. Това е ясно престъпление. Нашето общество страда точно от това, от липсата на възмездие. Когато има извършено престъпление, следва да има и възмездие или наказание. Нека да не предираме и да не бързаме, нека да оставим прокуратурата. Считам, че случай е пределно ясен и лесен, за да бъде разрешен максимално бързо.